Топ 3 факта за Стара Велика България. Номер 3. Може би този факт всеки го знае, но Стара Велика България се управлявала от хан Кубрат. И неговия наследник на Стара Велика България е хан Батбаян, или както всички наричат без хан Батбаян. Номер 2. Преди хан Кубрат да умре, той е казал да се опитат синовете един по един да чупат две кончета пръчки, които са били на кръст, но не успяха. Но те пак са се разделили братята и не били заедно в Стара Велика България. И също гербът е бил такъв. Номер 1. Стара Велика България е разположена в днешна Русия, Украина. Благодаря за гледането. Сега знаете.